Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Знаехте ли, че ако намерите замръзнало животно преди хиляди години, след неговото размразяване е много вероятно да намерите такива неща, които даже учените не могат да повярват. Именно днес в този видеоклип ще споделя с вас за именно такива животни. Масово от замръзналите животни са намерени на територията на Сибир. Предполагам, знаете защо. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако накрая на този видеоклип сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, бих ви помолил от сърце и душа за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Силурийско пони. През 1968 година златотърсачи, работещи по река Индигирка в Якутия, са открили нещо неочаквано. Тяхната работа е била да копаят тунели в вечните ледове в търсене на находище на минерали. И изведнъж са забелязали, че нещо стърчи на тях. Първоначално те са успели да забележат само лапите и опашката. Тогава работниците са се обадили на властите и веднага е изпратен екип от Зоологическият институт от Санкт Петербург, които са успели да идентифицират останките. Оказало се, че това е пони преживалски. В момента се срещат само и единствено в Монголия, но преди години са били широко популярни. Предполага се, че това пони, известно като силурийско пони, е от палеозойската ера. Тя е разделена на 6 периода. Силурийският период, или накратко силурът, е един от тези 6 периода. Замръзнало е в ледовете преди между 35-39 хиляди години. Позицията, в която понито е замръзнало, предполага, че той е починал бързо, вероятно от падане или засядане в блатиста местност. Предполага се, че силурийското пони е било на повече от 8 години. Златотърсачите случайно са открили тези останки по време на работа, но те са били толкова добре запазени, че изследователите са могли да изследват съдържанието от стомаха им. В стомаха на понито са били открити растения, които са расли преди хиляди години, което ни дава представа за флората на регионите от онези времена и това с какво са се хранили древните животни. Лосове. През 2016 година учени от щата Аляска, когато са се разхождали в областта на лагерите, където са работили, внезапно са забелязали нещо странно да стърчи от леда. Те са решили да проучат тази находка и се оказало, че това са лосове. Първоначално учените са решили, че това е просто лос, застрелян от ловци, но са сгрешили, защото наблизо те са открили вторият лос. Най-вероятно откритието е направено края на сезона и най-вероятно двата мъжки лоса са се борили за вниманието на женската. Но нещо се е объркало и двата лоса са паднали в ледената вода и следователно, когато не са успели да излязат, са починали. След това са били покрити с лед. Бизон от Сибир. През 2011 година в Якутия е открита мумия на степен бизон, която е един от най-добрите запазени екземпляри открит някога. Този вид бизон е живял в Европа, Азия и Северна Америка от преди 2 до 10 000 години. Смята се, че този вид степни бизони са изчезнали в края на последният ледников период поради изменение на климата. Бизоните са били толкова разпространени в онези дни, че дори са били изобразявани в пещерните рисунки от каменната ера и са били много по-големи от сегашните бизони. В Северна Америка също е намерен подобен бизон. Намереният екземпляр е бил заровен дълбоко във вечната замръзнала земя и според различни оценки е тежал около 519 кг и е бил висок 1 метър и 60 см. Намереният бизон е загинал преди около 10 500 години. Животното е било открито в спящо положение, което може да означава, че е починало от естествена смърт. Изследователите са взели проби от ДНК-то му, за да разберат доколко този вид е свързан с другите. Също така са изследвали и съдържанието от стомаха на бизона. Били са открити древни растения. Също е можело да се каже много за това време, когато този вид бизони са били все още живи. Може би учените дори ще успеят да завърнат някои от тези растения отново. Древно куче. През 2015 година на брега на река Индигирка в Якутия са били открити останките на кученце, което е било толкова добре запазено, че тази находка е разтревожила научната общност. Според учените, кученцето е на около 12 000 години. Кученцето е намерено недалеч от мястото, където 4 години по-рано са били открити останки от друго куче. Изследователите смятат, че те са от едно и също котило, а наблизо са открили и човешки останки, които са показвали, че тези кучета може би са били опитомени. Вероятно първите приятели на
човека са живели преди около 12 000 години. Най-вероятно тези хора са работили на тези земи. Ученето е било внимателно проучено. Процесът на почистването дори е заснет с камера. Вътрешните му органи са били почти идеални, но най-удивителното нещо е, че мозъкът му е останал напълно непокътнат и е бил първият мозък на древно животно, който учените са успели да изучат и изследват. И най-невероятната новина е, че учените са взели неговото ДНК и ще я използват, за да доведат този отдавна изчезнал вид обратно към живота. Колимски вълнен носорог. Вълнестият носорог, известен още като сибирският еднорог, някога обитавал по цяла Евразия от Великобритания на запад чак до Чукотският полуостров на изток. Може би това е животното, благодарение на което митовете и легендите за еднорозите се появяват в много народи. Въпреки широкото местообитание са били открити само няколко останки от вълненият носорог. Един от екземплярите е бил открит през 2007 година в долното течение на река Колима при откриването на златните мини в Якутия. За първи път във вечният студ е открито почти цялото тяло на животно, което е било толкова добре запазено в леда, че все още е било покрито с кожа и козина, а черепът, който е бил с две рога, е бил в перфектно състояние. Смята се, че вълнестите носорози са живели преди около 39 000 години. Женските от този вид тежат до 1,5 тона и са идеално пригодени за оцеляване в тежки условия. Все още не е ясно какво е довело до изчезването на вида, но някои изследователи предполагат, че това се дължи на повишаването на температурите и увеличаването на количеството сняг. Късите крака на носорога са предотвратявали движението и емиграцията в дълбоките слоеве сняг и те вероятно са починали от невъзможността да намерят храна. Сибирски пещерни лъвове. Пещерните лъвове са изчезнали преди около 10 000 години, но редица скорошни открития във вечният студ на Сибир са позволили на учените да научат много повече за тях. Някои учени дори са дали надежда, че този вид може да бъде върнат към живота. Особен интерес представляват две малки, които са починали преди около 40 000 години. Те са се смятали за брат и сестра, обаче проучванията са показали, че женската е родена 18 000 години по-късно от мъжкото, който е бил открит наблизо. Много малко се знае за него. Твърди се, че е починала преди около 26 000 години. Била е много слаба. Тестовете са показали липсата на мазнина в тялото й. Най-вероятно майката на малкото е отишла на лов и никога повече не се е върнала или е била принудена да го изостави. Останките са запазени толкова добре, че някои изследователи смятат, че могат да създадат жизнеспособен ембрион. Бебе кон. Бебе кон е било открито в Сибир в окръга на кратера Батагайка. Било е кръстено с името Лена. Откритото тяло е било на повече от 42 000 години. Тя все още е съдържала кръв, което е много удивително и интересно. Изследователите са споделили, че са успели да разберат много безценна информация за това как са живели тези животни в продължение на хиляди години. Обикновено кръвта след толкова години изсъхва и се коагулира и не остава нищо повече от прахообразни остатъци. Но най-интересното при тази кръв е, че тя е била течна след размразяването. Тялото, козината, кожата са били в перфектно състояние. Кончето Лена към момента на смъртта й е била висока около 1 метър и на не повече от 2 седмици. Тя се е удавила, но именно това е помогнало тялото й да е в това състояние в продължение на хиляди години. Фактът, че този кон е в идеално състояние, позволява на учените да го изследват от по-близо и да предоставят огромно количество информация и данни за Сибир. Замръзнали риби. Замразените риби не са нищо ново за голям процент от хората, тъй като даже и в рибните магазини можете да ги намерите. Но виждали ли сте замръзнала риба в морето? През януари 2014 година в залива на норвежският остров Ловун са били направени невероятни снимки. Това е предизвикано от резкият спад на температурите и водата постепенно е започнала да замръзва. Група от херинги са започнали да плуват много близо до повърхността на водата, като в последствие не им е останало шанс за бягство. Обикновено рибите могат да плуват под леда по време на неговото образуване, но изследователите смятат, че херингите са били преследвани от друг вид хищници, най-вероятно китове, но с глобалното затопляне и притопенето на ледниците, рибите са започнали да се размразяват. Това е привлякло местните жители за риболов.
бебе мамут. Това са животните, които най-често свързваме с ледниковият период и въпреки че са изчезнали веднага щом температурите са започнали да се повишават, едно скорошно откритие накарало някои учени да повярват, че някой ден те могат да бъдат върнати към живота. Най-известният замръзнал мамут, който е кръстен с името Юка, е намерен в крайбрежните територии на Якутия през 2009 година. Тялото и козината на мамута са почти напълно запазени към момента на смъртта. Юка е на не повече от 10 години. Можете да видите, че бивните му току-що са започнали да се формират, но в този мамут е имало нещо друго, което може да зарадва учените. Тялото на мамута е било покрито с множество разрези, някои от които биха могли да бъдат направени от човешка намеса, но другите изглежда са се появили в резултат на нападение от хищници, пещерен лъв или просто лъвове. Или тези рани са само резултат от неуспешните атаки към мамутите, но учените няма как да научат точната причина за изчезването на мамутите, докато не намерят и други мамути с подобно ДНК. И най-добрата новина е, че такива находки могат да се използват за връщане на мамутите в света. Долу в коментарите не забравяйте да споделите кое е вашето любимо животно от тази класация. А на вас хареса ли ви, приятели? Какво е вашето мнение за моят нов видеоклип? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, цъкайте и се наслаждавайте. Благодаря ви, приятели. Чао и до скоро!